Сега ще ви срещнем с представител на една специфична група – българи с опит и образование в чужбина, които вярват в България. Това е организацията Тук-там, която насърчава студенти и ученици да придобият опит в чужбина и да се реализират в България. Как това се случва на практика? Сега ще ни каже Юлия Георгиева, менеджер проекти в Тук-там. Добро утро, госпожо Георгиева. Това е официалното обращение за това, госпожа се обръща. Добро утро, благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте наш гост. Да тръгнем от там. Всъщност, какво правите вие в Тук-там? Идеята изглежда почти странна, малко нетрадиционна е. Как въобще се сетихте за нея? Ами аз самата не съм участвала в измисленето на тази идея и в основаването на сдружението, което се е случило вече преди 9 години. От 2008 година ние създаваме и поддържаме общност от млади и мотивирани българи, които имат опит в чужбина и които вярват, че този опит може да бъде прилаган тук за подобряване на средата ни. А от кога изпращате студенти, по-скоро подпомагате българи и студенти, които искат да учат в чужбина? Фондът за стипендии, който създадохме миналата година, всъщност е идея на нашите основатели още от самото начало. Но сами видяхме, че наистина трябвало да пораснем, за да можем да осъществим тази тяхна мечта. И вече миналата седмица избрахме нашите следващи стипендианти, които са вече второ издание на фонда за стипендии, иди учи и се върни. А колко общо са студентите, на които помагате по този начин? От миналата година и от тази? Миналата година имахме трима стипендианти. Те в момента, някои от тях завършват, други вече са се върнали, просто защото магистратурата е за една година. И имаме представител в Харвард, в Кеймбридж и в университета в Марбург. Добре, да обясним сега каква е процедурата, как става това с подпомагането. Може ли сега ученици, които са завършили и тепърва стават студенти, или могат да кандидатстват евентуално за следващото издание, или хора, които вече са студенти? Каква всъщност е процедурата, какви са изискванията? Тъй като стипендията е за магистратура, всеки българин, който е придобил бакалавърската си степен през последните 5 години или последната си образователна степен, не го ограничаваме, може да кандидатства, независимо към кой университет и каква специалност се е насочил. За нас е важно той да владее на достатъчно добро ниво езика, на който ще се провежда обучението, да знае какво иска да прави след това и да ни убеди в мотивацията си да учи точно тази специалност и да се реализира след това в България. А понеже споменахте, че от първото издание, макар и едва миналата година, вече имате ли всъщност хора, които ще се връщат тук? Да. Със сигурност. Нашите стипендиати от миналата година са Наско, Сиво и Лили, за по-кратко така ще си ги наричам с имената им. Да, трима все още са. Все още са трима. Само Сиво още не се е върнал. Наско се върна миналата седмица. Лили се върна малко по-рано, защото но на нея предстои да защити магистърската си теза. И да, очакваме и Сиво. Защо се връщат? И като се върнат, какво ще правят тук? Това е особено важното. Като се върнат, ще правят това, което са искали да правят, това, с което са ни убедили, че те са подходящите хора да ги подкрепим миналата година. А всеки от тях ще прави нещо различно, просто защото техните профили са много разнообразни. Например, Лили, която учи outdoor studies, това са методи за учене сред природата, и нейната магистратура беше в три различни държави. Тоест, тя събрала опита на Англия, Норвегия и Австрия. И Германия, извинявайте. И нейната цел е тя да създаде училище, което да използва тези методи. Наско, той учи данъчно право в Харвард. Може би по малко по-различен начин му се казва магистратурата. И той, когато се върне, ще помага на стартиращи компании тук да се реализират на световния пазар и обратното на компании, които са международни компании, да се реализират на българския пазар. А Сиво, той учи изкуствен интелект и е с по-IT насоченост. Той, когато се върне, най-голямото му желание, освен да се развива в частния сектор и да придобие опит, който след това да приложи в създаването на нещо свое, е и да преподава в неговия университет, Техническия университет във Варна. Чудесно. А по принцип, имат ли възможност за реализация в България? Защото само със желание не става. И каква е вашата роля специално за тези стипендианти?
Ние нямаме съмнение, че те ще се реализират в България. Това, с което ние ще им помогнем, е с всички контакти, които ние имаме. И на този етап нямаме съмнение, тъй като предстоим сега да се завърнат на сиво и вече ще започнат да работят тук. Да работа. Чудесно. А каква в какъв размер е самата стипендия? Може ли да се каже за колко време се отпуска? Дали за една година или на месец се изплащат някакви суми? Миналата година стартирахме в доста по-малък мащаб от тази година. Имахме две стипендии от по 5000 лева и една допълнително, която отпуснахме от 1000 лева. Но тази година, тъй като направихме една активна кампания, в която доста хора ни подкрепиха, именно 116 човека дариха, кампанията беше под надслов «Сговорна дружина носи опит от чужбина» и успяхме да съберем над 30 000 лева, с което отпуснахме. Планирахме да отпуснем 3 стипендии от по 10 000 лева, но накрая отпуснахме 2 стипендии от по 10 000 лева и 2 от по 6 000 лева, така че имаме 4 стипендиантки вместо 3. Чудесно, за какво се използват тези пари? Самите стипендианти преценяват как най-добре да ги използват, тъй като разходите покрай образованието им не се изчерпват само с таксата за университета. Това може да бъде за наем, може да бъде за учебни материали вече. Ние нямаме изискване как точно да бъдат използвани. Просто сумата е ограничена, 10 000 или 6 000 лева и вече самия стипендиант преценява как да ги използва. Тъй като имаме магистратурите са обикновено с една или две години продължителност. И вече стипендиантите преценяват как. Да. Добре, понеже сега виждаме и зрителите ни виждат така кадри от този коктейл, на който се състоя връчването на стипендиите. Правилно ли се изразявам? Да. Така, ние вече в студиото имаме и една от стипендиантките, Виктория Попова. Да. Здравейте. Това съм аз. Така, вие, доколкото разбирам, ще учите трудова и организационна психология в Маастрихт. Точно така. Защо? Ами, защото ми харесва сферата, в която е самата дисциплина. Организационната психология като цяло ми е страст. Още от бакалавъра по психология ми хареса като дисциплина и съответно след това такъв ми е и плана, по който искам да се развивам. А защо в чужбина? Да не говорим конкретно за Маастрихт, в чужбина. Абсолютно. Повярвайте ми, много често ми задават този въпрос. Съвсем нормално е, тъй като пък на мен желанието ми е после да се върна тук. Защо? И това е причината, поради която ме питат толкова защо искам да уча магистратура в чужбина. В интерес на истината харесва ми дисциплината, какво включва като предмети. Разгледах много внимателно магистърските програми, както в България, така и в чужбина. И се спрях на тази. Най-много отговори на моите изисквания за теория, свързано с практика и съответно дисциплини, които се засягат вътре в програмата. А вие сте твърдо убедена, че искате да се върнете тук, да си работите в България. Да, точно така. За млад човек знаете каква е ситуацията и какви са настроенията. Ще имате ли реализация? Вие вярвате ли? Абсолютно съм убедена, както и целият екип на тук там стои зад нас и вярва в реализацията на всеки един от участниците. Аз също вярвам, че ще се реализираме. Причината, поради която искам да се върна в България, понеже смятам, че ако повече млади хора го направим, позитивната промяна е неизбежна. Ама ще е много по-трудно, отколкото ако се реализирате в чужбина. Абсолютно. Всъщност, да е по-трудно, не винаги е по-лошо. Реално, когато се върнеш от чужбина с опит, който е оттам, тук може да ти е по-трудно, обаче пък по този начин може да внесеш нови идеи, как сега да се заинатиш и да направиш позитивна промяна. За да ти е по-лесно в последствие. Вие как разбрахте? И не само на мен. Да, а как разбрахте въобще за тази програма, въобще за стипендиантската програма? Ами, както Юлия сама каза, тази година доста повече развиха самата стипендия и не беше много трудно да се разбере за нея. Аз разбрах от агенцията, с която работя за кандидатурата ми в чужбина, от Orange. Те ми споделиха и аз припознах идеята и съответно се включих в конкурса. Трудно ли беше да станете един от стипендиантите? Много трудни въпроси ли задавам? Признавам, че доста се постарахме. Със сигурност не са ни измъчили, но да, беше трудно в смисъл, че това си е конкурс. Има няколко етапа, във всеки един от тях трябва да се представиш. Има точки, които получаваш за представеното си, така че трябва доста труд и мотивация, според мен.
Добре, в крайна сметка, как виждате реализацията си в България? Натрупали сте знанията до известна степен и опит в чужбина. В България как ще? Като казвате как я виждам, имате предвид къде се виждам или какво искам? Ще успеете ли да си намерите работа, в каква сфера, дали въобще? Да. Има ли нужда от такива специалисти специално във вашата сфера? То със сигурност има, защото трудови хора. Абсолютно. Има нужда от специалисти във всяка една сфера. Като цяло аз виждам развитието си в HR в България, да. Мисля, че успешно ще се включа и много се надявам да мога да включа успешно идеите, които и в момента имам и съответно ще натрупам и по време на магистратурата си в Холандия. Тя за колко време? Една година. За една година, т.е. до година да ви се обадим, да видим докъде сте стигнали, така? Направо, аз ще ви се обадя, ако искате да споделя. Добре, и последно. Юлия, ако може така да се обърне към вас. За тази година 4 стипендианти изпращате. Предполагам, вече е започнала кампанията за следващата година. Не, все още не е започнала кампанията Добре, за следващата година. Добре, но какво предвиждате? Как можем да помогнем? Всичко ще планираме как, кога всичко ще се случва, защото за нас е важно ние да си взимаме просто да си взимаме поуки от двете издания до сега и всяко следващо да бъде по-добро. Разбира се, ще се радваме всеки да ни подкрепи, който иска да подкрепя хора като Вики и като другите ни три стипендиантки и като другите ни трима стипендианти, които вече се завръщат. И се надяваме на поне три стипендии другата година, за да може да изпрати и това да се превръща в инициатива, която да е всяка година. Понеже вие ми споменахте, че също сте учила, работила в чужбина, защо се върнахте тук? Вече личен опит. Ами аз съм много доволна от това, че се върнах, защото винаги, където и да съм била, все нещо ми е липсвало тук. В един момент осъзнах, че аз не искам да живея на друго място, просто ми харесва да пътувам и да виждам нови места, нещо, което мога и тук да го правя, където тук е семейството ми, където тук е работата, която обичам и тук е всичко, което обичам. Добре, много ви благодаря за този разговор. Успехи ви пожелавам и за напред. Благодаря. Виктория Попова и Юлия Георгиева, менеджер проекти в Тук, там с тях си говорихме за една прекрасна инициатива и отпускане на стипендии за учене в чужбина, но условието е да се върнеш в България след това, за да се реализираш. С това емисията ни завършва. Приятен и успешен ден!